Здравейте! В момента сме в Белгия на концерта на BTS. Днес е концерта, нямам търпение. Супер ексайтед съм, до вечера ще ги видим. В момента е към 11:30. Станахме, закусвахме, къпахме се, чилваме още взето днес, защото вчера направихме супер обиколка на Брюксел. Ние сме отседнали в едно градче, което се казва Хале, и сега отиваме в Хале да разгледаме. То няма забележителности, има магазинчета, да си накупиме някакви неща. Искаме да обядваме и после ще дойдем да чилваме и да се приготвяме за концерта. Извадила съм си дрехите вече, и косата, и тоалета. Реално това е нашата стая, моите и на приятеля ми. Много сладко столче, има брутална гледка. Ние сме в много красива къща, това е кварталчето ни. Супер жега е тук, няма климатици. Косата ми супер много бухна от жегата, от влагата, обаче ще я оправим по-късно. Сега само я изкъпах и я вързах, за да не е бухнала, докато сме навънка и пазаруваме. Това сме ние. Навсякъде стълбите са такива малки, е супер ужасно. Много е важно да ви покажа какви чорапи имам за концерта. Купих си ги от Корея, те са на Намджун, не са много смешни. Въобще не ми отиват на тоалета, обаче са емблематични. Ще показвам какво имам в чантата. Тук отпреде няма нищо, то даже се развали майципа. Тя чантата е някаква супер малка, почти нищо не държи. Трябва телефона ми да е вътре. Сладко. Някакви гумени такива. Пластик. Пари. И преносима батерия. И вода, ама в момента телефона е върху водата. Имам и това, което е от азиатския фест. Имам и шапка, която ако си я сложиш, ще умра от жега с нея. Може би ще я закача на чантата. Сега ще видим. Тя е с Hope on the Street. Всъщност отива на Мона Лизата, блузата ми, която е с хоби. Трябва да направим фит чек. Ще направим. Аутфит чек. На летището на пиано Fake Love. Какво си купих от летището? Шоколади Леонидас, които са брюкселски шоколади, млечен, плен карамел с лимон и с портокал. 3+1 намалени. Другото, което си купих е на Кайли. Молив и липстик.
които са в номер 808 Кайли. В момента съм с него на устата. Книгите и мисля даже да си взема Twisted Games. Реално и тази супер много време я издирвам, много искам да я взема. Дали ще има и акотар, естествено. Но много интересно, има Onyx Storm също. Ами, взех си ги. Сега отивам при другите. Не трябва да ме оставяте сама в книжарница, виж какво става. Нов ден. Сега докато се гримирам, ще ви разкажа за концерта на BTS и като цяло за впечатленията ми. Много беше хубаво. Първото, което искам да кажа, много ми хареса. Бяха прекрасни. През годините, откакто влезнаха в казармата, почти не съм ги следила. Това, което правят и въобще като цяло соловите им кариери, слушах им музиката, но като че ли не бях толкова във филма, колкото преди години. И мисля, че съм се кротнала доста. Нямаше как да не отида на техен концерт. Просто нямаше как. Успяхме да купим билети за Брюксел. Билетите ни бяха доста назад. Мисля, че не мисля, знам, че бяхме най-отгоре, най-отзад. Но се виждаше много добре. Имахме хубава гледка. Реално ги виждахме миниатюрни. Но това не попречи да си избухне, значи крещяла съм през цялото време. Нямаше един момент, в който аз да съм спокойна. Когато излязоха за първи път, първо стана такава еуфория, всички крещяха, викаха, стана много яко. И аз се разревах. Реално до последно не знаех какво ми се случва, къде съм, какво ще гледам, какво ще правя. Не го осъзнавах. И в момента, в който те излезнаха, просто се разревах. Само стана ми супер носталгично, много хубаво беше цялото нещо. Чувството беше страхотно. Изгърмяха, бяха брутални, зверски гърмеж, много добре се справиха с пеенето. Сега малко по-обективно, по принцип концертът беше много добър. Това, което беше малко странно, е, че сцената беше 360 градуса. Те тичаха из цялата сцена, много често бяха с гръб към нас, много често не знаеш кой къде, почти ги нямаше. Хореографиите бяха сведени до минимум, което от една страна е супер, защото те не се изморяваха толкова много, имаха време да интерактуват с феновете, имаха достатъчно сила да си изкарат концерта до край, което също е много добре. Огромни бяха екраните и се виждаше много добре. Ние предимно на самите екрани ги гледахме, просто защото не знаеш къде са на сцената, смисъл и да почнеш да ги следиш. Те по едно време изчезват. Тичаха много напред-назад. Хареса ми наистина, че не припадаха по сцената и се чувстваха добре като цяло, изглеждаха много добре. Публиката в Брюксел беше един път, значи всички викаха, бяха супер шумни. Ние бяхме ден едно и BTS не очакваха такова нещо, наистина те армията разбиха. Имаше хора от Брюксел, имаше хора от цяла Европа общо взето. Елен и полет беше в българи, като пътувахме. Ние пътувахме в 5 сутринта, 5:40 ни излиташе полета. Беше пълно с BTS, Фенки и Лели, които бяха много забавни. Те си бяха направили цяла група. Имаха тениски, на които пишеше Army Rank България. Всичките ходеха с тях, супер праут. Бяха много готини, малко като секта. Но бяха готини лелички. Казвам лелички, аз съм сигурна на тяхна възраст, така че но не ми се обидат. Беше наистина пълно с българи, което много ме изкефи и като цяло в момента из Европа е пълно с българи, които ще са на концертите, което само по себе си е супер, че толкова много хора имат възможност да ги видят. Едно време, когато ходихме, беше много трудно взимането на билетите, нямаше толкова информация за самите концерти, за билети, за такива работи. Изпаднах в зверска депресия, като свърши концерта. Не съм очаквала, че може да изпитвам такава носталгия след толкова години. Имам чувството, че просто Брюксел не беше
готов за такъв гигантски концерт в такъв капацитет. Чакахме много на опашки за влизане, чакахме доста време, за да ни пуснат да влезем на концерта. После самото излизане беше много сложно, докато си намерим, ние предварително си бяхме ели Uber за връщане, което беше супер, но докато дойде човека и докато се намериме с него, беше голяма борба. Буквално бяха затворени булеварди, беше супер трудно като цяло предвижването след концерта. Преди концерта също беше доста задръстено навсякъде, но след концерта просто хора, като си сипа тази гигантска тълпа и беше скандално. Успяхме да видим BTS как излизат от самия стадион. Видяхме им големите коли. Докато си чакахме Uber, те минаха покрай нас, което беше доста яко. Не мисля, че ги снимах. Имаше хора, които тичаха покрай бусовете им и махаха супер близо до стъклата, което ми се стори малко too much. Едно време мисля, че бих направила същото, но имам чувство, че наистина пораснах и такива неща вече са ми малко отдалечени, малко не на място. Може би с годините просто осъзнах, че това са истински хора, които не заслужават такова отношение. Вие бяхте ли на концерта? Какво е вашето впечатление за него? Или на някои от другите концерти, ако бяхте, или ви предстои да бъдете, защото те още са в Европа? В коментарите ми кажете как сте си изкарали, питайте ме въпроси за концерта, питайте каквото искате, отговарям. И може и налично да ми пишете също така, с удоволствие ще си пиша с вас, аз вече си пиша с някой от вас. Благодаря, че гледахте, очаквайте съвсем скоро следващото ми видео. Чао! Да, знаете, лайк, subscribe, всичко там, което може да направите, направете.